От началото на месеца престъпни групи атакуват с безпрецедентна координация последните остатъци от хаитянската държава. Летището, полицейските участъци, правителствените сгради, националния затвор. Напрежението нараства в столицата на Хаити, въоръжени милиции се сблъскват с закоренелите банди, градът е в пълен хаос. Някога живите улици сега приличат на военна зона, сцена на постапокалиптично опустошение. Сред това разрушение изниква ужасната реалност. Милиции, въоръжени с мачета, се впускат в ожесточени битки с банди, докато елитите на Хаити се борят за властта. Това е кулминацията на години растящ контрол над бандите и народните вълнения. Тяхното съвместно нападение принуди премиера Ариел Хенри да подаде оставка миналата седмица, зашеметяваща капитулация, която се оказа безполезна за възстановяване на мирът.